Омбре с гелове? Да, бързо и лесно. Сега ще ви покажа как я направих. Всъщност, по принцип, много повече се лиши, просто заради броката и светлината не се вижда колко всъщност е добра приливката. Използвам млечния гел на Crystal Professional, който е страхотен и един от най-любимите ми гелове. Слагам го върху свободния край и с малката четка разпределям и правя така леко като приливчица, просто малко повече застъпвам към нокъчета по такъв начин. И наистина става много лесно, много бързо. Можете да комбинирате всякакви цветове. След това ще използвам Magic гел на Crystal Professional. Той е много красив, нежен с брокат. Минавам цялото нокъче с него, с четката, така да кажем правя мокър пот, за да може след това, като сложа капчица, да я разпределям. Слагам капчицата от към кутикулата и леко издърпвам напред, но не застъпвам толкова върху свободния край, защото там вече имаме гел, имаме материал. Така че тук покривам само другата част от към кутикулата и даже вижте, като малко въртя нокъчето, се вижда отражението на гела, че наистина материала има нужда само там да има. И ето така лекичко го приливам напред и вижте колко симпатично стана. След това оформих ногтите, изпилих отгоре каквото е неравно и покриваме с топа на Crystal Professional, който между другото е много издържлив и наистина много лъска. А това са ногтите след 2 седмици.